Добре казвам. Така. Ще дойде време, по което ще говорим за това, защо хората се събират в кръг. Това е идеята на това да сме в кръг. Чували сме, може би, за кръглата маса. А сега няма да правим кръгла маса, но представете си, че това е една голяма ос. На един край е да, на другия край е не. Тоест имаме две различни състояния на нещата. Например, всички, на които им беше трудно тази сутрин да станат, да се приготвят и да дойдат тук на време, да се съберат в този край, където е да. Тези, за които беше лесно, тези, за които нямаше проблем да станат на време, да се събудят, да се оправят, да се оправят колега, да са тук. Ти къде си? Имаш ли проблем с ставането? Нямаше проблем. А лесно ли ти беше да станеш, да се оправиш, да дойдеш на време? Не. Това ще си посъдава. Окей. Добре. Всички, които видоха тази сутрин с любопитство какво ще се случва, да останат тук. Тези, на които не им беше любопитно какво ще се случва, да дойдат тук. Вие къде? Добре. Всеки, който има брат или сестра, отиде там. Всеки, който има домашен любимец, да отиде там. Всеки, който обича да яде джуне, да дойде тук. Всеки, който е фен на Барселона, да дойде тук. Айде, ама се стойте сам. Всеки, който... който поне веднъж през живота си е ставал свидетел на насилие, да дойде тук. Всеки, който... има някаква мечта. Да бъде. Ама всички вие мечтаете по мътове. Всеки, който има дълга коса, да бъде тук. И всеки, който има много добър приятел от другия пол, да дойде тук. Тоест, във вашата група всеки, който е момче, има много добър приятел, който е момиче. И всеки, който е момче, има много добър приятел, който е момче. Добре? А при вас по-скоро нямате много добър приятел от другия пол. Тоест, добрите ви приятели са от вашия пол. Момичета. Така. Всеки, който обича да яде страшно много еклери, да дойде тук. А, не много да е. Не много да е. А, пиете? Не много като количество. Да. Но много като... просто да се разсъжи. Да се наслаждаваш на това. Да се наслаждаваш на това. Можем да приключим за сега с това. Сега ще предложа една друга игра. Тя се казва човешкото домино. И е малко подобно на тази, която правихме до сега, но и е малко различно. С какво е различно и с какво е подобно? Сега ще разберете. Става масло и ви казвам така. На едната си ръка тази сутрин пих кафе. На другата си ръка, на дясната си ръка, тази сутрин не съм пушил цигара. И така, каква е целта? Целта е този, който тази сутрин е пил кафе, бързо да се хване за лявата ми ръка. Ако има такъв. И този, който не е пушил цигара тази сутрин,
да се хванеш за дясното ми ръка. Избираш за това да се хванеш. Има ли да хора, които са правили нещо такова? Някой да е пушил цигара, някой да не е пушил цигара и някой да е пил кафе. Аз съм да не е пушил. Значи тук. Проблемът е, че има конкуренция. Това е само един човек може да бъде и това беше колежката от любимец, която бъде първа. Алекс. Так, Алекс, ти също мен, а другите, съжалявам, но къде сняхте. Сега, може би ще имате шанс. Това, което Галя трябва да направи сега, е да каже, на дясната си ръка тази сутрин пих кафе, а на лявата си и си измисляш нещо друго. Може да бъде за всичко, което харесваш, обичаш, правиш, но на тази ръка е това, което аз не е събрал. Играл да си по-много, бе? Или не? Окей, каква е идеята на домино? Имаме малки плочици с ципри на тях, под формата на точки. За да наредим домино, трябва да съберем две еднакви плочки. Тоест тук имаме, например, три и тук имаме три. Бъдем три с три. Същото е и при хората. Тук сме се доредили тези, които тази сутрин сме били кафе, а тук тези, които тази сутрин не сме пушили цигара. Може и по принцип да не пушим, няма значение. Важното е, че тази сутрин не сме. Сега отново, на принципа на това казваш, на дясната си ръка, тази сутрин, аз пих кафе. А на лявата си казваш нещо, което харесваш, нещо, което не харесваш, нещо, което притежаваш, нещо, което може да бъде бегло, може да бъде филм, който харесваш, може да бъде песен, който харесваш. А на лявата си ръка, всеки ден нямам шоколад. Аха. Не се спирай, каква е конференция. Добре. И сега, Алекс. Аз на лявата си ръка обичам страшно много да танцувам. Добре. Сега. Първо започваш с дясната си ръка, поставяш това, което те е събрало с Галя. След което казваш... Може да е също. Също това, поставяш. На дясната си ръка, че не е мушко. Така, а сега и нещо на лявата трябва да кажеш. На лявата си ръка, обичам да е слушам музика. На лявата си ръка, обичам много да танцувам. На дясната, обичам лявото. Обичам лявото. Може да бъдат само, не само неща, които обичате, а неща, които
правите, неща, които носите, неща, които вършите с полното си време. Могат да бъдат абстрактни неща, като например, обичам романтика, каквото да значите. Но, кой би започнал първи? Доброволец? Каквото си желаеш? Просто казваш на лявата, т.е. на дясната ръка. На лявата ръка обичам морето, на дясната ръка. Обичам усмивки. Усмивки. Правда вас? Хайде да почуем тогава. Ау! Ау!